10. Да. Добре. Цак. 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 Зелена светлина. Мой. Не си бирате, ход от него. Той може да стане зелен. Това е друго малко. Друго е, да. Около глава да се върти. Или ми караш на там, леко или там ходиш? А? Дай го направи. Извънземни! Помощ! Хелп! Извънземни! Оставка! Оставка! Къде Сега натам? следва... Го кара над О. колината. Елате насам Оле. извънземните, завъртете. Оператора ма го важно. О, яко пея нагоре, бе. О, яко Perfect. пея на... Той до 300 метра може да качи. Плавно приземяване. Би могло, да. А не над колите сега. Така. Е тук. Може ли на бирата да го приземиш на бирата? Пред Владо. Че не се и обръснах днес. Нагоре, дай. Ехей! Кеф. Slow.